Деси Меси! Ето го Десито. Деси, махни там уния кукурца, Деси Меси. Я вика баба, Деси Меси! Меси, с поза Меси. беше страхотна. Меси, Меси. Ти ще седнеш при нея ли? Виж как гледа обаче винаги към това. Да, я направи така Точно така, браво! Брой пръстите, Дари. Я брой пръсти и гледай към десето. 1. И къде е десето? 6. 10. 7. Браво! Браво на детето! Умница, тя. Това, Петко може с чисто сърце да каже, че той е научил. Нали? А ти мислиш, че пропуска ли? Мислиш, че пропуска да се похвали? Първо трябва да се обади, каза да знаеш, пък съм учил Дара да пройде 10. Да, Лелю? Зайкиня. Ето, зайкино, летете, зайко, Зайка е. Зайче малко, зайче Ти си зайче байч, нали? Ние зайкиня. Байди бе. Зайо, бай. Зайче. Дай се. Ай, дигай ти. Да. Баба. Ага. Бабка. Баба. Да, баба. Ето баба. Я направи с миглич пак те. Ето баба. Бабо, я направи с миглич пак те. Я направи с миглич. Как мига, миг, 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 миг. Миг, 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 миг. Я обърди очички. Я. Wait. Wait. Ей, зайка. Ради там. Топ. Каза се още една година да го отвориш за пълче. Видиш ми? Отвън ми видиш, ми е завряло там. Деси, такова за... Легалики, тази балулики. Под дъжда вървели. Пътята вървели. Ето ли това? Тра-ла-ла-ла-уи. Нека да фали. Я кажи, Зайо. Какво да кажеш? Папо, Мама ми. Дари. Дари, виж, дари. Стой там, де. Няма. Ето там. Къде де? Къде? намали, Не може ли? мали, Може. намали.